гума. Някаква гума ми. А къде затръгнали? Вой, гледай Тос коста, гледай. Той Тос как не го завъртя водата? Айде бе. Тиче се. Стискам ли си да минеш с бенца? Давай да гледаме шоу. И аз влизам. Много ще е интересно, ако го завърти течението. То бая се издува и бани вътре. Да. Тия дето идват отгоре, виж. Буксуват нагоре, гледаш как буксуват. Тия дето идват отгоре, направо ги влачи надолу, гледай. Да. Тос не му стиска май да влезе. Не. Мале, клони. Давай. Давай, вой. Не. Няма ли подобно? Не, има рекичка. Малето сваля всичката кал и затова... Добре, минахме. Минахме, виж какво става от другата страна. Да. То клони вървят. Клони, шета, шета, калища, някъде от... Може би тук отгоре. Отгоре, то също отгоре се стича, да. По едната сега също се изсипва тук. То за пясъци ти вървят. Майко мила. Какво стана, пак ли не може да минем някъде? Какво става там? Да отдисват май пак. Който големи дървета. То мириши на такова, на изгнило. Да. Кара ги от гората направо, по едната гора. Това си ги вади. Ма черно ми ще мириш. Вой, гледай какво става там. Да се търсим в стая тогава свети власт да спи тази чата. Он я спрял там вътре окната. На никъде. Приключила работата. За такова време патрула си. Има си шнорхел, има всичко. Браво, да. Буф! Ти заминаваш. Гледай какви клони само вървят. Що е? Гледай. Да, направо клони се вървят. Гледай ония с кията какъв клон закачи, видя ли? Вой, гледай. То си е направо дърво. От дърво направо, да. Хитър ли си? Качил и горе.